Знаеш ли защо задаваме различни въпроси при регистрация? Защото всеки човек е различен. Например, арт-терапията може да е перфектна за някой твой приятел, но за теб не съвсем. Всичко зависи от твоите нужди и начин, по който искаш да работиш върху себе си. Нашия въпросник съдържа внимателно подбрани въпроси. Тези въпроси ни помагат да разберем твоите нужди и да изберем правилният психолог за теб. Целта е да избегнем хаоса от избор сред стотици терапевти и видове терапии. А нашият списък със специалисти включва само подбрани психолози с доказано образование и всички необходими сертификати. Може би се питаш, какво ако все пак психологът се окаже неподходящ за теб? Няма проблем. Може да го смениш лесно през профила си само с един клик. Safe Space прави избора на психолог по-персонализиран, по-бърз и по-лесен. Защото знаем, че правилната терапия е ключът към успеха. Направи първата стъпка днес. Попълни въпросника и остави останалото на нас.